уважаеми зрители на Българска християнска телевизия. Уведомяваме ви, че в София, в България, ще се проведе евангелизационна международна конференция «Силата на Святият Дух» с гост международният евангелизатор от Корея, пастор Ли Ки До. Редът на службите е 26 май, неделя, от 9 до 13 часа в зала Люмер на НДК. Същия ден от 17 часа евангелизационно събрание в Божия църква Ел Ветил, град Самоков. Входът е свободен и вие сте добре дошли да преживеете Божието благословение.